Здравейте, приятели! Днес ще ви представя ревюто на Apple Magic Mouse. Мишката на Apple. Здравейте отново, приятели! Днес ще ви представя, както казах преди малко, Apple Magic Mouse, работеща с Windows. Ето, си уверите, че е Magic Mouse. Не знам доколко може да фокусира апарата. Да, ето толкова. Да. Ето, това е моя десктоп. Първо да влезем в браузъра, примерно използвате Chrome. Исках да погледнете някоя страница. Ето така става скролирането. Става по този начин, е така. Долу, нагоре, долу, нагоре. Интересното е, при Apple Magic Mouse е, че тъй като е Touch Mouse, може да скролирате по цялата повърхност на мишката. Или поне някъде до тук, мисля, че беше. Трябва да отворя някоя адски огромна страница, за да ви покажа. Първо да кажем Facebook. Не е пак. Да. Ето. Ето тук. Значи... точно до логото. Ето вижте. Понякога... това за първи път ми го прави. Понякога стъква и нищо може да направите. Ето. Правилно да кажем ето. Виждате как почти цялата страница минах наведнъж. После да отворим правилно YouTube. Да отворим някой клип. Да, ви работи средния тъч. Между другото да знаете, че няма малко батерия на мишката, тъй че може да не е всичко окей. Да отваряме YouTube. Пием за главната ми страница, която е големичка. Всичко е плавно. Също отдолу в описанието ще ви покажа. Тези май бяха драйверите за Windows 7, 64 бит или въобще за всякакъв Windows 7. Аз в момента ги тегля, защото казват, че се получавало и multi-touch, като не знам какви точно multi-touch gestures. Ето. Ще използвам ръка. Тук самото обяснение. Като какво ми харесва в мишката, тъй като това е ревю, освен показване с Windows 7 как работи. Мишката е доста удобна. Знам, аз съм свикнал на моят тип мишки. Примерно така. Ето аз използвам такава мишка. Другата мишка, която използваме, пак Bluetooth мишка е такава. Не я използвам като ходя да пътувам. Тази обикновено у нас, тъй като, както виждате, е жична. Тази е другата мишка, която също ми е доста удобна. Свикнал съм на... Аз съм с Palm Grip. Тъй така. Винаги фащам така мишката. Ето. При Magic Mouse интересното е, че какъвто и грип да имате, винаги става. Интересното е, че в момента скролирам с два пръста. Доколкото странно да звучи, може би скролирам със средния. Както вижте каква е скрол спида. Не знам да се вижда. За 5 секунди. Интересното е, че ако включа другата ми Bluetooth мишка, ще видите как дори с напълно заредени батерии лаги доста. Тази мишка не е кой знае какво, мисля, че ето. Но пък Magic Mouse ми е личен фаворит. Доста ми харесва. Като за 139 лева я купих. Не помня откъде, мисля, че беше от Unicoms и някои от българските представители. Навсякъде има някаква така цена. Обикновено ако отидем в eBay, я има, мисля, че Mouse. Ето виждате,
Тук вървят по 25, ето, по 25 паунда. Ето, моят беше и така, unpacked варианта, който ида само с една така турбичка. И ми струваше 139 лева, което е доста. Но не исках да чакам от eBay. Принципно искам да използвам с MacBook Air, на който ще направя ревю. В смисъл, на който следва ревюто. Мисля, че не знам кога ще го апплодна, може би някъде през следващата седмица, когато успея. Ще го апплодна. Ето мишката си върви перфектно, лев, десен клавиш, ето. Ето виждате. Така. И. Това е ляв клавиш, това е десен и както казах скрола. Интересното е, също така ако отидете някъде, където има, е така, виждате ли отдолу тази лента? Това е, мисля, че се наричаше хоризонтален скрол, който също работи. Да виждате да се мести. Ето, не знам, трябва да отворя пълно някой в имидж, ето в форма. Имат такива снимчици големи. Тази снимка. Не. Не може да се зуми. Принцип. Когато отидете някъде, където има... да речем... Да. И пуснете... Зумните правилно. Е така. Ето, виждате как насам и надолу. Насам и надолу. Което е доста интересно, защото така може да движите и насам и надолу едновременно, което с никоя друга мишка не го можете. Уверявам ви. До сега съм правил доста мишки. Мисля, че имаше Logitech Performer Mouse, която ставаше, но не съм много сигурен. Надолу, насам, навсякъде. В момента много ми харесва мишката. Ето пълен овервю от мишката. Не съм направил анбоксинг, защото, както казах, моята е unpacking варианта. Той си да само в една трубичка. Ето. В момента сензорът ви работи, е включен. Ето виждате. Ето това. Това е бутончето за включване и изключване. Може да фокусира ябълката. Капачето използва две AAA батерии. От тези мъничките. Аз в момента съм сложил GP презареждаеми, които работят доста добре. Погледат всички страни на мишката. Тази няма най-доброто осветление на света, за да покажа. Което ето. Така. Мишката много ми харесва. Надявам се на вас да ви харесва. Това е от мен. Мисля, че стигнахме лимита от 10 минути. Ако в коментарите отдолу кажете какво мислите за мишката. И, както се казва, благодаря ви за гледането. Довиждане, до следващия клип.